Господи, благодарим Ти, че ни събрави тази вечер на вечерна молитва. Молим Ти да ни простиш, каквото сме Ти съгрешили, добри мисли и дела. Прости ни, ако нещо се отклонихме от пътя на вярата. Ако си заблудихме, защото има много заблудители, заблудители духове. Ние желаем да Те следваме по тесния път, да вървим след чистото и пълно Твое учение, Твое Евангелие. И затова Те молим, пази ни от всяко отклонение. Молим Те, Господи, бъди сега с нас и благослови ни, подари ни благодат. За хваление, благодат за молитва, за говорене, благодат за слушане и Твоето Слово да си запечатва в сърцата ни, да задава добър плод, да ни бъдеме безплодни. Пръчки, които ще бъдат отрезани. Освен това, Те молим и Господи, помоги да бъдеме будни, като петте девици да Те чакаме с запалени светилици, да не би да чуем страшният Ти глас, никога не съм ви познавал. Да не бъде това с нито един от нас. Но когато дойдеш, ще ти кажеш, влезте в радостта на Господаря си. Помогни ни да бъдем внимателни изпълнители на Словото Ти, а не забравливи слушатели или говорители. Пази с нас и ръководи ни. Святи души, Ти си животворен дух. Сега Те моля за брат Иван и цари го, нормализирай кръвото му. Моля Те, нормализирай моето кръвно, като падато се вдига. Нормализирай функциите на сърцата ни. И цари ни, Господи, моля Ти, цари краката ми. Благодаря Ти за това, че ми помогна да дойда сега. Моля Те, да ни ръководиш, да ни пазиш, до край да устоим. Слава да бъде нивито Ти, поклон на святото Ти и мин святото Ти. Амин. Сяли се, започваме да пеем. Сега, хората, които ни гледат по целия свят, искат да пеят заедно с нас. И затова казвайте, да ели някой по-така с по-близко до камерата, да казва номера на песента, за да може хората по света да намират песента и да пеят заедно с нас. Или поне първия стих на песента. Нас ни е добре, имаме си тук песнарки, брат Христо, Бог да го благослови. А и още нещо искам да ви кажа. Имате много здраве от Панчо. Панчо казва, че ни обича, няма нищо против нас. И той е слушал от мене. Аз съм го чул от пастир Русино. На времето в една проповед той каза, че един християнин се покаял, повярвал, приел водно кръщение, новороден, кръстен и така нататък. И бил много стриктен. На всички богослужения на Бачо Киро присъствал. Вторник, четвъртък, неделя сутрин, неделя следобед. Няколко месеца. И след това изчезнал. За няколко месеца го няма. И когато отново той дошъл, брат Русино го питал. Абе, къде изчезна? Кво стана? Ами, аз си водех, вика, точни записки, това, което ти проповядваше, и отидах в света да го приложа на практика. Приложих го на практика и сега идвам отново за нови уроки. И Панчо вика, това сега аз правя. Нали? Прилагам това, което съм научил 24 години при вас. От 24 години идвам. И сега ще го прилагам на практика. Нали? Дай Боже, Бог да го благослови. Да прилага всичко на практика. И така, предлагам песен 610 О неизмерима милост. О неизмерима милост. Мож ли всичко да простиш? Можеш ли, обилна радост, сладък мир да ви дариш?
51610. Че така им се случи. Не.
Но ако не се покаяте всички, като тя ще загине. И мислите ли, че уния 18 души, които загинаха при падането на Силоамската кула, беха най-грешните жители на Йерусалим? Не казвам ви, но ако не се покаяте, като тя ще загине. И наистина те не се покаяха. Не се покаяха, загинаха над 1 милион жители на Йерусалим, загинаха много народ в Галилея по градовете и мисля, че за един град става дума за Гадара, са били избити всички жители на Гадара, с изключение на един. И аз мисля, че това е гадарилица, която Господ го освободи от бесовете. Защото те казаха на Исус, махай се от тука, не ни трябваш, заради прасетата, които им си издавиха в Галилейското езеро. Така че Исус ще ни вземе, той казва, който дойде при мене, няма да бъде изпаден. Който дойде, обаче да се покаем. Като дойдеме при Исус, трябва да се покаем. И сега е време за покаяние. Сега е така наречената святата 40-та, 40 дни, пост и молитва, който може да пости един ден, който може да пости една седмица, който може някои по-възрастните постят първата и последната седмица, някои постят всичките дни. И аз познавам хора от моите отдолу камарци, които редовно постеха, между които беше и моята баба, и тя до 92 години беше на крака, жива и здрава, но редовно си постеше. Така че постите, освен, че ни очистват от греха и помагат и здравословното ни състояние да се подобри, да се очистим и от отровите. И така Господ ще ни вземе, ако се покаем. Познаваш ли Исусовото име? 624. Познаваш ли Исусовото име? Него като твой баща. Реки, планети, цялата вселена хвалят го със светлина. Познаваш ли Исусовото име? Него като мир баща. Реки, планети, цялата вселена хвалят го със светлина. Най-велико Той чудно име Исус се носи по света, че няма като Него на земята име пълно в чистота. То свети като слънцето в простора и прогонва всеки враг. Лъчите му огряват ни сърцата, обновяват стари млад. Най-велико Той чудно име Исус се носи по света, че няма като Него на земята име пълно с чистота. Исусовото име дава радост, мир, любов и чистота. Когато урагани забушуват, усмирява бурята. Най-велико Той чудно име Исус се носи по света, няма като Него на земята име пълно с чистота. И много имена да изведея и угасна в тъмнина. Исусовото име вечно свети,
друго име, Павло Чистота, като неговото име. Вие знаете, че повечето сте на възраст, какво беха решили другарите, нали ще заличат светиите, за съжаление това правят и някакви пастири. Светиите няма да ги наричаме светии, а ще дойде време, когато Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин, човеците ще им се кланят и ще ги наричат светии. Да, ама не, не става, нали? Няма да стане, защото не може убийците да се наричат светии. И затова минават какви ли не великани, герои, царе, управници, хората им се кланят, ще дойде един много велик кавички, на който много хора ще му се поклонят. За съжаление и евреите го чакат, като бех в Израел, там нашата ескорозаводка. Това е вашия месия, Исус Христос, но ние си чакаме нашия. Нашия месия, вика, вие ще ми дочакате това вашия, само че ще видите, че ви излъжи и ще ви избава. А, не, не, не. Той е вашия Христос, той си е за вас. И те, за съжаление, не знаят, че той ще дойде като цар, велик управник и, за съжаление, голяма част от хората ще му се покланят. Преди това обаче трябва да дойде отстъплението. И ние вече го виждаме, че то настава. Различни ереси се проповядват по църквите. Говорихме нали, за братята на Исус, за сестрите на Исус, това отстъпление. И днеска научих и в Руската православна църква вече служи една жена, свещеничка, облечена в одежди. Свещеникът стои отстрана, тя с кръста служи, жената отзад с косата, личи си, че е жена. И така, понеже брат Валерий от Германия ми каза, единствената църква, която устоя на изкушението и съблазните е Руската православна църква, сега нека ме чуе и да я потърси и да я види тия тая мадама, дето, а и също по евангелските църкви, пастирки, но няма пастирки, не може да се качвате жените на Бога. Не може, разберете го. Една сестра пита свещеник. Може ли жена да влиза в олтара, която е неразположена? По-рано не може се, сега може. А може ли да взима господна трапеза от причастие? По-рано не може, сега може. Какво значи по-рано не може, а сега може? Ами отстъпление. Отстъпление. Господ да ни е на помощ и такива да не се хващаме на въдицата. Сега, тук за великото и чудно име по телевизията в неделя чух, нали, беше Възкресение Христово на католиците и там коментатора каза, че по лицето на земята има вече около 2 милиарда католици. Толи е верно, не знам, около 2 милиарда католици. Като имате предвид, че има поне още 1 милиард, Евангелието се пръска по целия свят. И Исус казва, няма да дойде, докато това Евангелие не се пръсне по целия и се проповядва по целия свят. И то се проповядва в момента по целия свят. Аз си спомням преди 40-50 години казваха, че в Афганистан не е могло да пробие Евангелието до сега. Стана войната в Афганистан, проби Евангелието и в Афганистан. И ако има някъде по света някое племе, където не е проповядвано, ще се проповядва, за да се изпълнат думите на Господ Исус Христос. И така ние да славиме това най-велико и чудно име и да не се срамуваме по никакъв начин от неговото име. Когато ме разпитваше майор Николов, ме попита, какво е за теб името Исус Христос? И аз му отговорих, нали,
тия думи се хвалят, нали си, че Георги Дров ги е казал на Лайпцигския процес, не знам, така ми дойде по мен. Името Исус Христос за мен е смисъл и съдържание на моя живот. И двамата следвате. Ха-ха-ха-ха-ха! Ама ще видят съдния ден. Ха-ха-ха-ха! Ще видят в съдния ден дали е ха-ха-ха. Така че, нека всеки за себе си да си отговори. Какво означава за мен името Господ Исус Христос? Кажете една песен. 555. Алилуя! 555. Алилуя, тебе сърцето, алилуя, тебе ноще мен, алилуя, скърби радостето, алилуя, пак Исус е с мен. Винаги сърцето ми, туя, няма никакво друго средство за прощаване на грехове, освен
кръвта на Господ Иисус Христос. А тук ще изпеем и за изцеление. Със копнеш дълбок и пламенна надежда се изпълних при Исус, щом се спря. Там на кръста аз намерих пълна прошка и небе отворено над мен видя. Изцеление в Исусовите рани ще намериш на кръста при Господа. Там и аз намерих истинското щастие, с радост хваля моя спас. Сега намерих аз един приятел, него следвам аз по тоя път ранив. Той в тежки часове стори до мене, що не близо аз съм винаги щастлив. Изцеление в Исусовите рани ще намериш на кръста. Сърцето ми
чуваш моите вопли и даваш ми покой. За себе си ме молиш, даваш ми мирът свой. За тебе с радост радам, с любов плени ме ти, сърцето ми покорно, за тебе не стоптим. Прострирах да служи ме, така когато тия младежи дойдоха, тогава беше Югославия, по-модавна. И така започнахме да пееме с тях и научихме някой я преведен в мисли и тя остана да се пее в България. Когато брати и сестри имаме в Сърбия, имаме в Турция, още и си спомням. Али вие знаете, че става в Турция големи. Бързо ти вече има избори там и така нататък, но в Кипър се молих за една жена тюркина. Тя беше направила опит за самоубие. И аз не знаех. Не знаех, че тя била болна от рак и затова се опитала за самоубие. Но след молитвата Бог ви изцели и тогава ме поканиха в един дом, откъдето вехете, горе долу толкова хора веха се събрали, от турския етнос, турци, които искаха да чуят Словото Божие и ви слушаха и задаваха въпроси и питаха хората. За Бога няма турци, няма българи, няма китайци, има души за спасяване. И по-късно аз благодаря на брат Румен, пастиря на църквата в Кипър. Той ме е слушал, когато е бил малко момченце, когато е бил на 7-8 години и аз съм проповядвал на гара на Елипели и ме е запомнил тогава и ме покани да отида на гости. Бог да ги благослови и него и съпругата му и сина му Давид за тая покана и те са голема част вече от робите, роби, но знаете ли как живеят робите в Кипър? Двоетажни къщи, вили, богато живеят с хубави коли. Сеговете и дъщерите ми учат в университета с висше образование. Това са роби. Значи няма значение. И аз там видях какво представлява, какво е направил Господ Исус с тия роби. Вярващи. Какво е направил. Разбира се, не ви казвам дъщи си сега за финансовия просперитет, но когато човек си провери живота, живота му става съвсем друг. И понеже днес ще четем за Кипър, където апостол Петър, т.е. Павел, отиде и с Варнава и там бех в Пафос. Това е един град, който е на западен край на острова. Кипър се оказа, аз не знае, че е на много близко разстояние от Израел, на 70 км от границата на Израел. 70 км по море. И вие знаете, че този Лазар, когато го подгониха, за да го убият и него, той избега в Кипър. И там
се заведаха в една църква, където се пазят мощите на възкръсналия Лазар. Макар че някои там хората се изказаха там, кой знае дали са тия мощи на Лазар, дали са. И който вярва, какво е за Господ да запази мощите на Лазар за 2000 години? Какво е да запази ръката на свети Иоанн? Какво е? За Господ има ли нещо трудно? И така ние ще продължим служение на светите апостоли. Стигнахме до 13 глава. В Антиохийската църква имаше някои пророци и учители, именно Варнава и Симеон, наречен Нигер, Луци, Сиринес, Манаил, съвъзпитани на Ирода, четверовластник и Савел. Когато те служаха на Господа и постеха, Дух Свят и каза: отделете ми Варнава и Савла за делото, за което съм ги призвал. Тогава те, след като постеха и се молиха, възложиха ръце на тях и ги пуснаха. И тъй, изпратени от Духа Святаго, те слязоха в Селекия и оттам отплуваха за Кипър. И когато стигнаха в Саламин, проповядваха Словото Божие в юдейските синагоги и имаха Иоанна за прислужник. Като преминаха целия остров до Пафос, намериха един магьосник, лъже пророк юдей на име Вар Исус, който се намираше у проконсула Сергий Павла, мъж умен. Той е като повика Варнава и Савла, пожела да чуе Словото Божие. А магьосникът Елима, защото името му така се тълкува, се противеше на тях, като се стараеше да отвърне проконсула от вярата. Но Савел, като се наричаше и Павел, изпълнен с Дух Свети, устреми върху му поглед и каза: о ти, който си пълен с всякакво коварство и всякаква измама, дяволски сине, враго на всяка правда, не ще ли престанеш да изкривяваш правите Господни пътища? И сега ето ръката Господня е върху тебе, ще бъдеш сляп и до някое време няма да вижда светлина, а слънце. И изведнъж падна върху му тъма и мрак, и той, обръщайки се назад натам, търсеше вода. Тогава проконсулът, като видя станалото, повярва и се чудеше на учението Господне. Като отплуваха от Пафос, Павел и оние, които бяха с него, стигнаха в Пергия, Памфилийска, но Иоанн се отдели от тях и се върна в Йерусалим. До тук, амин. Както виждате, където се проповядва Господ Исус Христос, появява се и съпротива. Това не е от вчера, да не се очудваме, че това се случва и в България, и в Русия, даже и в Америка, и в Китай, и в където се проповядва Словото. Сатана изпраща своите агенти, магьосниците, или антихристите, или атеистите, както и да ги наречеме, но те се противят на Божието Слово и изкривяват Божиите пътища. Некои директно, други по най-хитър начин се стараят да изкривяват Господните пътища,
Но ние виждаме тук, че апостол Павел не се церемони с този магиосник. Ако бехме ние, ще чакаме, какво правиме? Чакаме, този човек ще се спаси. Този човек ще се спаси. Враже на всяка истина. Ето, ще бъдеш сляп до некое време. До времето не казва до кое време. Ние нямаме информация от Библията дали този бар Исус се е спасил, дали след това е повярвал, дали се е спасил. Но когато има пряка съпротива, църквата е забравила да си използва властта и силата, която Господ ти е дал. Когато събра Исус учениците преди да се възнесе на небето, той им каза: даде ми се всяка власт на небето и земята. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Какво означава това? Означава, че Господ е цар на царете и Господ на господарите. Той е господаря. Той е господаря на Вселената. И какво каза после на апостолите? Ето, давам ви да настъпвате на змии и скорпии и върху села с сила на врага. За съжаление, църквата е отстъпила. А защо отстъпила? Защото лека по лека това, което ви казвам, ето сега жени стават свещенички, жени, не знам, с Тимчо ли бехме, с Плавен ли бехме в Хисара. С тебе ли бехме? Да. Пастирът се свил там до вода и жена му ръкомаха, проповядва. Една сестра отишла да се изповяда при нея, че изневерила на мъжа си, и тя и каза: а, я не се притеснявай, аз колко мъже съм минал. Вие разбирате ли кой се е качил на Бога? Сатана. Разбирате ли какви хора са се качили на Бога? Да не говорим, че и сега и тия, които ги слушаме по телевизиите, са си изменили жените, някои от тях, и са в окаяно състояние. Защо е така? Ами защото не искат да си признават греховете, да си изповядат греховете, за да бъдат освободени, очистени и развързани. Аз се радвам, че Господ ви даде тая възможност да отида в Пафос. И си спомням там, нали, спомням си там, жителите ме посрещнаха с много голяма радост, заведаха ме в един луксозен ресторант, натрупаха ядене около мене, нали, да може да ме заредат, като застана да проповядвам. Но там се случи нещо, което, нали, съм запомнил много добре. Там имаше, там има такава англиканска църква. Дали аз там съм видял англиканска църква, която действа. Нали? Освен това имаше и някакви надписи, че на това място апостол Павел е проповядвал също така за този Сергий, че е повярвал и така нататък. Но когато проповядвах, излезна една жена напред, за да се помоля за нея. И когато аз прострех ръката си към нея, за да не съм я докоснал, само прострех така ръката си към нея, тя се завъртя и се удари в един гардероб, ли беше там шкаф ли, и тук и се разкъса роклята, там беше много горещо, беше само с рокли, и се оказа, че носи едно колие на Афродита. Сигурно знаете, Афродита и Диана са една и съща богина. Аз не знам, ако знаете вие. Едната е в гръцката митология, другата е в римската, но остава просто за една и съща богиня, която я считат за богината на проститутките. В нейното капище са служили проститутки.
И тогава една сестра от църквата, като видя Яна, Афродита беше, и казва: ето защо те нападат демоните, ето бе, женове, ние се молиме, постиме, молиме се, а ти носиш, вика, тази мръсница тук на брата си. Скасай това. И затова те търса тук Святия Дух на земята. Виждате ли какво правят по целия свят хора? Не искат да се откъснат от идолите си. А Афродита, какво ще й помогне Афродита? И така, големо помазание и присъствие, все пак чувства се, нали, тук е проповядвал на това място апостол Павел. И така, да помним, че врага не спи. Той търси поводи и начини да ни смущава, да ни пречи, да ни обърква и да сме нащрек, да се молиме и да изпълняваме Христовите заповеди. И така апостола счита се, че това е неговото първо мисионерско пътуване. Той в Салавин слиза, сега Салавин е, доколкото знам, необитаем град. Там имаше голема, е имало голема война между гърци и турци и са го съсипали този град. И мисля, че когато бех, казаха, че този град не се обитава вече ни от турци, ни от гърци, за да не се избиват едни други. Макар че иначе в Никозия половината са гърци, половината са турци и си отиват на гости, и ходихме при едните и при другите. И като отидахме при турците: а, българи, о, комши, вие сме комши, бе. Турция и България сме комши. Айде сега едно турско кафе ще ти направим на тебе. Викаме, благодаря за турското кафе. И ни посрещахме като приятели, като, нали, не като врагове. Така трябва да служиме и на турци, и на... И тия момчета, две момчета от турския етнос, след това, като напуснахме там града, ме заведоха на пристанището. Ела, вика, да видиш тук колко български яхти има. Абе, вие българите, вика, сте много богати, бе. Абе, много хубави яхти, много сте богати. Отивам аз на пристанището, кога гледам, абе, вика, момчета, кой ви каза, че тия яхти са български? Ето вашето знаме, вика. Ама, вика, вие знаете ли кое е нашето знаме? Знаем, бяло, синьо и червено. Викам, а, бяло, синьо и червено е руското знаме. Тия яхти са на братушките, на руснаците. Така че да знаете, че тия яхти не са български. Наистина, имаше много яхти там на пристанището. И те ми обясниха, тръгнахме после. И там един от моите братя и сестри: абе, ти не се ли страхуваш, бе, тия турци можеше да те заведат да бутнат морето. Те викаме, как ще ви бутнат, бе, те са християни, бе. Те са християни, бе, колкото са турци. Вижте, останало и в нас, българите, едно такова недоверие към турци. Абе, цел живот от деца са ни говорили какво са правили турци, как са избивали тук българите, как са изнасилвали българските муми. И така нататък, и така, и това се е било в главите, и ние сега имаме негативно отношение към тия турци. А трябва да почитаме всички човеци. А щом като са християни, те са наши братя и сестри. Независимо дали са турци, дали са българи, дали са гърци. Оттам в
Прозия. А, исках нещо друго да ви кажа, че целият Кипър, през нощта, като пътувахме, не знам колко са богати кипърци, но целият Кипър е оцветен. Все едно през нощта се вижда целият Кипър. Сега, какви са тия лампи по улиците, не знам. Но тук нашите лампи, само мъждука, сигурно са 60 вата. А там ограват, ограват и местността, и шосето, все едно виждат, като че ги караш през деня. И още нещо. Там казва, там ми казаха какво е отношението на катаджиите към шофьорите. Като направи някой нещо, някаква грешка, спира го и му обяснява, че така не трябва да караш, защото ще катастрофираш, може да пострадаш, не така. И вика, пътувам аз една нощ, посред нощ, малките часове спират ме катаджиите. Откъде изношени, откъде си? От Пахос, от единия край, от другия край на острова, изморени са. Вих изморен съм и трябва да спър според закона, да почина да отдъхна нещо, обаче катаджиите казва, мини на другата седалка, качи се на моето место, казвай къде живееш, записахме адреса, аз заспах, закараха ми дома пред вратата и вика, аре, ставай, пристигнем. Лека нощ, всичко хубаво. Това чух за катаджиите в Кипър. Нека да ми чуят българските катаджи и да последват примери. Нали, да последват примери. А не да кажат, абе, знаеш ли защо те спирам? И шофьора казва, ами знам. Защо? Ами да ви дам 50 лева. Давай беги. То не бъде това. И така съм много такива добри спомени, впечатления. Но, за съжаление, там бех един месец. От началото българи, турци, гърци, роми се събирахме вечерно време заедно и сестрите носиха баници, кексове, различни, да се почерпиме, да си говорим за Бога, да си разказваме часове да говорим за Бога. Българи, турци, гърци, но по едно време българите намаляха, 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 останаха 2-3 сестри. И аз попитам, брат Рубери, какво стават българите? Абе нищо, и одобряват, преселиха се, вика при руснаците. Отидаха, там има руска, нали, евангелска църква, и се преселиха при руснаците, нали, езика е лесен за... Но кой където иска, кой където иска, от това общение на гърци, турци, българи заедно да се събират, заедно да се молят, защото няма вече грък, няма елин, няма юдей, в Христа Исуса всички сме братя и сестри. И така да живеем и така да се отнасяме към всяка нация и всяка деноминация. Господ да ни благослови, да се молиме, да се смили Господ над Израел, да се смили над Украина, над Русия. Виждате какво става, нали, не знам дали обелязахте, че има то едно бедствие в Русия, то второ бедствие в Русия, то не е случайно. Имайте предвид, че кръвта на тия жени, деца и старци вика за отмъщение. Вика за отмъщение. Тия страхотни наводнения, които стават в момента в Алтай и натам, нека Господ е разгневен и на руснаци и на украинци да се избиват един друг. Абе, вие сте братя, бе.
не тия са ни врагове. Не, те трябва. И още нещо казвам, между другото, дали вчера чух от телевизията, така нареченият синдром на Хавана. Нали чухте? Да. Синдром на Хавана, аз го имам този синдром. Тук в главата, в ушите, в очите, в отгоре на главата. И знам защо. Защото са ме облъчвали много пъти. И аз съм ви казал, говорих с Ники, беше проповедник на Божия църква, нали съм ви казал, Господ ми каза, взема ми една толкова голема ръка грамадна, взема ми телефона и го изсвърни. Втори път, втори сън. Намирам се в една болница и лекарката вика, дай ми телефона, вземай го и го пърли в колбата за буков. Обаче аз съм непослушен. Вали ми телефона, дигам тук, все едно го удариха по главата с братва. Какъв беше тоя шум, какво беше това, не знам. Обадих се на моята лична лекарка, тя дойде, вземаха ми, закараха ми преди психиатър, стар психиатър. Той ми прегледах, казах му какво е станало. Вика, ще си поживееш, не се ми спокой. Извади си от джоба едно блистерче с някакви червени такива хапчета. По една половинка на ден ще взимаш, ще се оправиш. И сега, сигурно чухте, не може да докажете, това не е вярно. Вярно е, затова внимавайте с тия телефони. Сега, защо стана така, не знам. Брат Явор ми се обади да се обада на сестра... Маргаритка. Да и се обада вечерта, да. Абе, оперираха ли? Ами, оперираха я. Обаче аз като се обаждам, най-следно отказах да се свържа с лекаря за сведения. Той каза, че не дава сведения на... Лекарът каза, че не дава сведения на хора, които не са и роднини. И аз казах, ами той няма кой да се грижи за нея. Той каза, сина и се грижи за нея. И попитах има ли нужда от нещо. Не, той всичко прави, всичко се грижи, но тя ми каза преди операция, значи, което значи, че операцията е минала и сина и се грижи за нея. Преди операцията ми каза, че иска 900 лева и тя нямало къде да ги вземе. И нямало да я пуснат, сигурно, според нея, от болницата, ако ни ги даде. И аз казах, че ще се обърна тук към църквата, ако може по някакъв начин да я помогнем малко. На сестра Маргаритка, това е където. Но не можах да и се обадят. Не е случайно. В момента, когато посегнах към телефона ми, стана лошо и щех да падна от стол. Не е случайно. Чакали са ми да се обада на Маргаритка. И след това чувам и изведнъж такова нещо не ми се е случило. Такова нещо не ми се е случило, като толкова лошо. А ето, както си бех така здрав прав, посегам към телефона, замотави се главата и не мога. И аз трябваше да легне и не мога. И кръвото ми беше паднало на 100, на 60 ли беше, не знам. Но моето кръвно, нормално, то е 135-140, е нормално. При това кръвно 100 на 50, а пулса също беше 50, не 49 или там някъде. И съвсем нормален момент, но вярвам, че Бог го допусна. Затова съжалявам, че не знам ни това. И тази вечер, а това беше точно около 9 часа, аз казах, че се обада в 9 часа. И когато посегнах към телефона, и това се случи с мен.
Господ да ги благослови тия мои приятели, които добре на време се обаждат. Петко, мога ли да кажа? Аз звъня днес. Ама не те чувам, нали? Знаеш, че не чувам. Трябва да дойдеш по-близко до мене. И много си звъня. Ситно съм го написала. Ако искаш, дай да го прочета. Да се помолиме за Иван, който е в болница и на системи, и за сестра Маргаритка. И тя, нали, след операция и днес се обади. А, Иван е този, който ви боли. Санитарен, да. Добре. И той не е добре. Брате, ти да се помолим и за Иван, който е в болница, на системи, и сестра Маргаритка, която е след операция, не е добре, ще се молим и за нея. Дай Боже, Господ да... Аз звънях и... Ако нещо, сестра, брат... Да, кажи. Звънях дълго и вчера тя не дигаше, а днеска дигна най-накрая и каза, не мога да говоря, И се молиме. Молитвена нужда да се помолим и Йоланта за изцеление на колената, за изцеление на очите, за изцеление, деменция, за освобождение от духове, от пърлени, бунт, неверие, ритуализъм, символизъм и други, да дойде истинско покаяние за новорождение в живота им, за вестко за освобождение от него, слабост и изцеление на краката, очите. Благодаря ви, брати и сестри. Сега, символизъм и ритуализъм. Чета в някои протестантски издани, че светенето на вода, светената вода, това е ритуал. И в това няма никаква сила. Това е една лъжа на протестантите. Трябва да говорим истина. Аз искам да ви кажа, преди 2 години бех много зле и не можех да отида долу към Марци на 50-ница. И брат Светлио ме взема, помниш ли? Помня, да. И може би брат Тодор беше там и други. И аз отидах. Богослужението беше свършило. Пред храма имаше една маса, на масата един голем съд и една китка от светена вода. И аз отидах при светената вода, натопих китката в, там в съда и се намокри целия така. И изведнъж всичко изчезна. Амин. Това, което говорят за светената вода, не ги слушайте. Това е ритуализъм. Никакъв ритуализъм. Тази вода е осветена. Вие чувате ли, затова ти казвам, брат Веско, това е ритуализъм за светената вода, специално и за другите. Какво прави свещеника, когато се моли над светената вода? Взима една китка и кръста и казва, Господи, чете, както когато в Битезда ангелът влезна в капалнята и раздвижи водата и освети водата и първ, който влезе, се оздравяваше от каквато и да е болест, така моля те, освети тая вода, та който се поръси с тая вода да оздравее от каквато и да е болест. И това какво е? Какво е това? Ритуал ли е? Само ритуал ли е или е молитва? Молитва е. И молитва е. И аз ви съветвам, защото знам от опит, че някои хора са били освободени от бесове, когато са се полели със светена вода. Когато са се полели със светена вода, са били освободени от бесове. А пастирите казват, тая вода, това е ритуал, хвърлете тая вода, тя не е свята, не е свята, не е осветена. Не е верно това. Зависи как постъпиш. Ако постъпиш
с подигравка към тая вода, естествено, че не само няма да те изцери, ама може да те шамароса, Господ. Затова, брат Веско, внимавай с тия ритуализъм и не дай да си мислиш, че тия свещеници, които ето Димчо ще ти каже. Тука ли си, Димчо? Тука съм. Е, тука застана Димчо. Е, тука. И свещеника, който тука служи, беше му много лош. И като започна да се моли за него и да му чете от Евангелието, нали? Ами, дядо Попо прочете нещо. И като му прочете нещо, кажи какво стана с тебе? Оздравях. Оздравях. Е, тука, на това место. Затова не дейте да подценявате. Зависи от вярата. Зависи от вярата. Нали? Но искам и това да ви кажа. Сега ние ще се молим и за Иван, и за Маргарита, ще се молим и за Криси, за сестра Розалия. Брати, ще се помолим за сестра Розалия и Кристина. За покаяние, освободение и спасение. За покаяние. Моля ви се и искам да ме разберете. Очистете домовете си. Очистете домовете си, бе, хора. Чистете домовете си. Чухте, брат Стефан. Знаете ли колко пъти сме се разправили с него? Брат Стефан. Ние трябва да знаем какво пишат враговете, за да може да ги побеждавам. Ние трябва да знаме. И са да ги тия книги от дома си, бе. Брат Стефан, бе, махни го това богохулник, бе. Дан Браун. Кой го финансира Дан Браун? 50 милиона екземпляра е напечатил от книгата Сватбата на Исус Христос с Мария Магдалена. 50 милиона екземпляра. А самия той си признава, че това е измислица, между другото. Самия той казва, че много от нещата, които ги пише... Ами тия, дето ги писал, това било литературна измислица. Ами нека да си пише литературна измислица за баща си и майка си или за жена си. Защо ще пише за Исус литературна измислица? И вие знаете какво стана? Герасим и Рогов. 39 дни в кома. И аз съм на село. И той ми се обади. Брат Петре, бе, помоли се за Герасим, бе. Абе, 39 дни вече е в кома, бе. Изгоре ли Дан Браун и шестото клеймо? Не съм. Изгори ги. Искаш ли Герасим да излезе от Перу? Абе, как да не искаме? Абе, изгори ги, бе. Добре ще ги изгори. И на другия ден ми се обажда. Брат Петре, изгори ги и се прибрах вънка на двора, запалих огън, изгори ги и ми извънат от Пирогов. Герасим излезна от кома и лада си го прибереш. И дойде в нашото събрание и свиде. Разберете го това. Разберете, очистете домовете. Очистете домовете. Не можеме, не знаеме, ами мислите, така може да мине между другото. Не може да мине между другото. Не може да мине. Затова за Йоланта ще се молиме, но брате, огледай къщата си. Виж какво има в твоята къща. Огледайте се, вижте си, брат Вечко, за освобождение от него слава си от духове. Целене на краката и очите. Добре. Ами да се изправим и да се молим. Може ли да те помоля, да се помоли Господ да премахне, да ме изсили от тази простуда? Много силна простуда имам, дигам температура така, не винаги, сега не дигам температура. Температура. И кашлица, имам и кашлица, но Господ да изсили и бъбреците. Ами да изсили и кашлицата. Дигам ръцете си, да. И се моля на Бог да извърши чудо. Ще извинявате, ама аз ще седна, защото тук ме заболява пак. Обажда ми се. Господ ще ми прости.
Господи, ето ни застанали сме пред Тебе. Молиме Те да ни докоснеш с Твоята сила. Амин. На изцерение. Амин. Амин. Да ни докоснеш с Твоята прободена ръка. Амин. Господи, ние не си даваме сметка какво значи да Ти забият пирон в ръката, да Ти пробият ръката и от тая рана да тече Твоята кръв. И нека Твоята кръв да ни поръси сега. Всеки един от присъстващите тук да усети Твоето присъствие, Твоето поръсване от темето на главата до пръстите на ръцете и краката. Поръси ни с Твоята кръв, Господи! Амин. И освободи ни от всяко проклятие, от всяка клетва, от всяко заклинание, от всяко магиотничество, от всяка прокова. От всяка зла мисъл срещу нас. Амин. Развържи ни от всяка наследствена обремененост на роди и на отци и правци. Освободи ни, Господи, от всяко проклятие. Молиме Те, Душе Святи, Душе на истината, Ти си живот, творящ дух и затова Те молиме, мини сега. От темето на главите ни до пръстите на краката ни със Твоята сила, животворяща сила. И оживотвори ни, Господи. Амин. И изцели ни, Господи. Амин. Ние Те молиме, Господи, Исусе, Твоят дух, Христовият дух да ни докосне, да ни изпълни. Амин. И да ни обнови, както бяхме в тия чудесни песни. Ти си най-велик, на Тебе се кланаме и Те величаваме, Господи Исусе Христе. Ти умря, за да ни спасиш, но Ти бе наранен, за да ни изцеляваш. И затова Те молим и сега, с Твоем дух мини сега между нас. И изцелявай, премахвай главоболия. Амин. И церявай очи. Амин. И церявай уши. Амин. И церявай синозите. Амин. И церявай носоглотки. Амин. И церявай трахеи. Амин. И церявай стомаси. Амин. И церявай черва. Амин. И церявай хранопроводи. Амин. И церявай бъбреци. Амин. Цирявай черни дробове. Амин. И цирявай жлъчки. Амин. И цирявай панкреаси. Амин. И цирявай кости. Амин. И цирявай стави. Амин. И цирявай сухожилия. Амин. И цирявай кожни заболявания. Амин. Слава да бъде на името Ти. Алилуя. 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 И цирявай, Господи. Слава да бъде на името Ти. И цирявай кости и стави. Амин. Господи, помилвай ни. Амин. Сине Давидов, мини от глава на глава, от сърце на сърце, очисти ни, освети ни и цари ни, Господи. Амин. Амин. Молиме Те за сестра Лили. Има температура в момента и цари я, помилвай я. Амин. Молиме Те, Господи, за Иван, който е в болница, на системи, смири се на този човек Иван, брат Иван, помилвай го. Също Те молиме за сестра Маргаритка, Господи, няма кой да й помогне, ако Ти не й помогнеш. Изцели я и помилвай я. Смири се над нея, смири се и над нейния усиновен син. Господи, помилвай го и него и води го към покаяние, да не я нервира и да не я дразни. Амин. Молиме Те, Господи, помилвай я. Сине Давидо, смили се над нея. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за сестра Йоанна, Господи, тя иска да промени работата Ти. Моля Те Ти да я ръководиш и да я пазиш и да я заведеш на най-подходящото място за работа за нея, което да бъде за благословение.
за изцеление и за укрепване най-вече на вярата ѝ. Амин. Благослови Господи и Кирил сина ѝ, пази ги от всякакво зло. Молиме те за проблемите на сестра Розали и Кристина. Амин. Господи, викаме към Тебе толкова време за освобождение и спасение на душите. Молиме те, Боже, откри ни причината, откри ни базата, където дявола се крие, там я такова криси. Да бъде разкрит, да бъде освободен Твоя дом от това проклятие, Господи. Ако е наследствено, разкрий го, за да бъде пропаден този нечестивец, който измъчва криси, а и на тех им дай сила. Изпълни ги със силата на Святия Дух, за да се противат и да се опълчат срещу лукавия, за да побегне от техния дом. Молиме те, ако има наследствена обремененост от рода на баща и на сестра Розалия, от рода на майка и, моля те, разкрий причината да бъде изповядана и отхвърлена в мирния договор и те да бъдат развързани и освободени. Голяма е мъката в този дом. Молиме те за Йоланта, за изцерение. Изцери колената и Господи. Изцери очите и Господи Исусе. Освободи от деменцията и цели мозъка й. Ти си сътворил мозъка и ти можеш да регенерираш и да възстановиш мозъчните клетки. Мозъка на Лазар беше мъртъв, но ти го възкреси. Така възкреси и мозъка на сестра Йоланта. И освободи от духовете, които я бунтуват, които изпращат неверие на символизъм и на други неща. Амин. Да дойде до истинско покаяние. Амин. Амин. Да дойде до новорождение в живота ѝ. Моля те, ти да я водиш, души святи, ти да я доведеш под ножито на кръста. Молиме те за брат Веско за освобождение от немощ, от слабост, от духове и за изцеление на краката и очите му. Господи, помилвай го и благослови го и го пази да не залита по различни учения, които изглеждат, че са много модерни, но в действителност са отклонения от пътя на истината. Моля ти се, смили се, Господи, и за нашия брат Антуанет. Ето той е решил да се ожени, неговата годиница ли да я наречем, не знам. Бърза сега през постите и нейните близки читат, че тези пости се отнасят само за православните и че това няма никакво значение за останалите християни. Ако това е по Твоята воля, благослови ги, но ти не можеш да им се изправиш срещу тях и да направиш това, което не желаят те. Ти си дал свободна воля на човеците и даде това предупреждение, че Антуанет ще бъде вързан с много голяма верига и ние те молим да се смириш над него, да го помилваш, да го благословиш. Амин. Да благослови сестра Цецка. Амин. Да благослови Иво. Амин.
и да му дадеш и на него спасително покаяние и да го освободиш от цигарите и алкохола. Да разбереш и брат Васил от алкохола. Господи, моля те за брат Явор, сестра Радка, за децата им, за Кристина. Освободи от цигарите и алкохола. Помилвай я, помогни и сама не може. Сили и дай да захвърли цигарите и алкохола. Господи, ако има и други вързани от различни пороци, повтарящи се грехове, развържи ги, постиги, освободи ги, Господи Исусе. Молим ти сега за нашата страна България. Господи, опази ни, ето, синоптиците предвиждат тази година страхотни жеги, над 40 градуса. Господи, опази страната ни от пожари. Опази страната ни от природни бедствия. Опази България от катастрофални земетресени. Опази България от война. Господи, вразуми ги нашите управници да внимават, да се смиряват. Да не се перчат, да не се правят на велики. Но да се смиряват, Господи, помогни. Слава да бъде името Ти и те молим и също така, Господи, ако този синдром на Хавана, от Хавана, го прилагат в България, моля те Ти да ги разкриеш. Амин. Защото вярвам, че си мощен и силен да ги разкриеш и да ги изобличиш ти убийци. Моля те да ги разкриеш, ако убиват невинни християни, ако ги облъчат. Господи, разкривай ги, както разкри тия, които мене ме нахраниха с изотопи, така разкри и тия, които има, ако има сега в момента и облъчват някои християни. Моля те, запази, Господи, църквата ни от атаките на злите сили, от атаките на магиосници. Моля те, опази домовете ни. Опази домовете на християните. Амин. Господи, опази ни, слава да бъде името Ти. Амин. И сега желаеме, Господи, да се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и правени, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Твой си на небесата, да се святи Твое име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царство и силата, и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе ясен за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се
небо на върнатите и живота в бъдещия век. Амин. Ако има някакви видения или откровения, или съновидения, или сън, нещо може да стане и може да го изповяда. Ако има... Аз може ли да кажа да благодаря на Господа, искам? Моя син катастрофира много силен удар. Чакай, че аз се чувам. Извинявай, че ти не вдигам така. Значи в неделя моя син катастрофира много силен удар. Колата е смачкана, не може да се оправи. Толкова е силен удара. И слава на Бога, нито е пукнат, нито е счупен. Слава на Бога. Здраво. Просто го удари кола на червено. Слава на Бога. Господ ни пази. Да. Обаче, по принцип, не тръгвайте без молитва. Не тръгвайте без молитва. Господи пази. Добре, друг, някой, има ли да прослави Бога? Много гаточко. На скоро благовещение, нали? А? На скоро благовещение, на 25-ти. Да. Когато беше... Когато беше благовещение, да. Така. Да. Всичко беше минало, всичко много прекрасно, точно. Това исках само да споделя и ходихме там да си направим някакви като избирка на от пазара с някого. И направих втора епилепсия за рамките за един месец, втория път го направих. Обаче за смет, за мой голям късмет съм добре. А кой паднал от епилепсия? Ти? Аз ми страна, да. Имал ли си друг път такива припадък? Абе, за съжаление, вече от 25-ти миналия месец, това е февруари. Я сега повтори след мен. Исус Христос е Господ. Исус Христос е Господ. Кръвта на Господ Исус Христос. Кръвта на Господ Исус Христос. Ме очиства от всеки грех. И в неговите рани аз съм изцелен. А сега да го кажеш сам. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. В неговите рани аз съм изцелен. Добре, нека сега аз ще го кажа. В Исус Христос кръвта аз съм изцелен. В неговите рани. Не можеш. Ясно. Виж сега, ти кръстен ли си във вода? Имаш ли водно кръщение? Аз съм... Православен ли? В православна църква съм кръщан. Нищо да, да има значение. Кръстен? В 75-та година. Добре. На 25 декември. Да, добре. Ами, да се молим и за този човек. Той е явно обладан, защото не може да каже, аз по-моему, не може да каже, защото на Исус Христос ме изцелява, защото има ред. Борис се казва. Как се казваш? Борис. Борис? Да. Господи, молим те за твоя раб Борис, да го развържиш, да го освободиш, да го изцелиш. Ето той е имал епилептичен припадък. Моля те да му дадеш дух на покаяние. Да му дадеш, Господи, да може да се моли и да пости. Сега е време за пост. И ние знаем, че той род не излиза, освен чрез пост и молитва. Моля те за Борис да го развържиш, да го освободиш и да го изцелиш. Защото ти не желаеш нито една човешка душа да страда. Духове, болести или чисти, дух на епилепсия. В името на Господ Исус Христос ти заповядвам да се махаш от Борис, да стоиш настрани от него. Амин. Защото той е кръстен в името на Отца, Син и Святия Дух и като такъв е част от Христовото тяло. Амин. Господи, прати му ангела си да го пази и да му помага. Амин. Бъди с него, Господи. Слава да бъде ни. Амин. Амин. Ти си с мир.
Амин. Сядай. Били от тук, от там не мога да те чуя. Ела по-близко, кажи сега какъв е проблем. Аз видях, като се молихме за Красимира и я видях. Красимира. Само, че какво е малко неясно. Тя нали беше балеринка, балетна ротичка облечена. И така както балерините ги дигат нагоре, някой я държи нагоре дигната, обаче той не е в целия в черно, този човек, който е. Красимира, сестра Радка. Не знам, човек ли е, дух ли е, какво е. Некой дали е за сестра Радка Красимира? Да. Що не в черно? В тъмно. Картината е ясна. Той е демон на алкохол и на цигара и я държи здрав. Тя трябва да се отрече. Трябва да захвърли цигарите и алкохола, разберете ви, докато имате в чантата си цигари, докато имате алкохол в дубовете си, няма да ви освободи вече. Няма, разберете ви. Трябва да се изхвърли алкохола от дубовете. Аз не искам да ви правя въздържатели, но когато един човек е вързан, той трябва да каже. Ти сама не можеш да и заповядаш. Тя... Казвам, че ние не пиеме. Само тя пие. Никой от нас не пие, само тя пие. Еми, тя пие, да, аз разбирам, обаче имай предвид, че ние може да се молим за нея, но когато детето е непълнолетно, тогава родителите пред Бога застават и могат да изпросят за него освобождение. Запомнете го това. Но когато човек стане пълнолетен, Господ иска от самия човек да се покае. Край. Стана ли пълнолетен, хората може да викат, може да сте чували за свети... кой беше там на... този на католиците... Франциск. Той е бил алкохолик и майка му се е молила, постила и Господ ти казва, не го искам да го чуя, не тебе. И тя казва на сина си, до тук съм в политите с тебе, сега те предавам на Господ, той да се разправя с тебе. И тогава той отива на танцова забава и кани една жена, която е била с разпуснато поведение, известна там, и тя не иска да танцува с него и му казва, с такъв безбожник няма да танцува. Безбожник. И Бог взима тая дума, безбожник и го прави сега църковен учител в католическата църква. Покайва се. Когато майка му каза, до тук съм с тебе. Бог иска от нея. От нея. Чуйте ме, майки и бащи. Докато е още детето ви, нали, зависимо от вас, Господ ще ви чува. Но стана ли пълнолето, Бог иска той сам. Така и с децата, които искате да се молим за родителите. Родителът е на възраст и сам трябва да извика Господи помилуй. Ние може да се молим, както и аз съм се молил за моите родители. Обаче трябваше да дойде време, баща ми, да сключи мирен договор, по мирния договор и като го отчетех мирния договор, стой! Чакай сега малко. Тук ви има. Почакай малко. И като прочетахме мирния договор, и като каза, приемам Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител, приемам го за мой универсален лекар, каза, нещо става с мен.
Некаква благина дойде върху мене, благина, това беха думите на баща. И бери поглед в тавана и вика, виждаш ли нещо? Виждам. Какво виждаш? Едни много красиви хора, облечени в бяло. Вика, айде, идвай при нас. И ти какво направи? Ви казах им, почакайте малко. И Бонко изцери. Изцери го от рак на панкреаса, но там му помогнаха и го ликвидираха. Господ да ги спомри. Бог да им прости на тия, които го направиха. Нахраниха го с аналгин. Господ беше казал никакво лекарство. И панкреаса, лекарите казаха, се е изпукал от аналгин и почина от отравяне, от сърдечна недостатъчност. И така, мили, скъпи брати и сестри, молете се за синовете и дъщерите, но им говорете директно. Трябва ти да извикаш от душа и сърце. Ти трябва да извикаш. Ти трябва да изхвърлиш алкохол. Вие останалите, аз ви разбирам, продължаваме да се молим. Майко, ти трябва, Веско, да кажеш на майка ти. Майко, ти трябва да извикаш. Ние ще се молим. Аз те разбирам, майка ти, баща ти, нали така се молих и за него. Но тя трябва да иде. Добре. Друг има ли нещо? Ако не, да, завърши. Добре, да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божия Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чедата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В цяла София. Амин. В цяла България. Амин. По целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.